Здравейте, рикошетари! Не знам дали дори микрофона ми работи. Ой! Тикъв си. Така, не знам дали микрофона ми работи, обаче аз съм Котошо Кракен. И това е нов летсплей. О май гад. Така. Скил на Рик! Не, грома ме попречи. Така. Днес играем с вас Марк 3. Е, стига бе, защо се тръгват тези идиоти? Вас Марк 3, Рик Марк 2 и Хвоя. Така. Поканих малко приятели, надявам се да дойдат. Опа. Да. Ей, Данч не идва. Добре. Едно поне Денис дойди. О, станаха трима. Така, ой, деде. Аз пък деде. Вау. О, убил го. Тук някой ми се стори, че се материализира. Ай, леко лаги. Затова ми е малко трудно да играя, ма... Ай, Рик. О, донатище. О. Здрасти. Не, чао. Ай, сериозно лаги. Леко така, ма... Карай. Пак играя. Ох, и Громика ма уби в гърба. Той ми заби нож в гърба. То трябва да го охранявам, предполагам. Само да не ми залаги в най-лошия момент. Та така. Опачки. Ще върнат или не? Не знам. Та сега, о, върнаха и той кепва. Да, кепва. Сега ще ви разкажа горе-долу как беше в София. Не знам, едва ли повечето от вас знаят, ама все някой знае, че тази събота и неделя бях в Софето за пръв път. Дап. Така, никой. Една мина. Опа. Значи, накратко да кажа... О, някой получи звънка ли? Явно. Първо да кепнем флага и... Ой! Не, тос идва. Да му напишем и ни поздър. Опа. Така. И та, Софето не ми оправда очакванията. В смисъл, хората казват, че е мръсна София, ама поне тази част, която аз видях, не беше... Чак толкова мръсна. Така, той е един, еми. Добре. Това е лошо. Така ще хани хора. И, абе, като цяло не беше и чак толкова впечатляваща. И не чак толкова интересна, ама имаше хубави места. Примерно музеите. Да, готино беше в музея на земята и хората. Където имаше един кварц, оформен като Додо. Ама не направен от човек, ами и оформен. От смисъл, така сам е станал. Дап. О, вижте кой дойде. Един наш абонат. Абонат. Така. О, деде. Дан. Ай! На два изстрела ме уби. Ей, това е МПК. Така. Да видим. Какво ще да казвам? А, да. Имаше доста кварцове, очевидно. Оп, здрасти, Громик, убиха го. Имаше доста кварцове, имаше изумруди. Не бяха чак толкова много, ама пак бяха нещо. Да. Та. Ай. Мир в отборни битки. Така, мир в отборни битки не е позволен.
Така че ще разочаровам този човек, нашият абонат. И къде е Громика? Така, хай. Ай. Бързо, бързо, бързо да добием Громика. И та така. Ей, не успя да го бия. Ходихме също на музея на земята и хората. Имаше препарирани животни, което беше гадно. Дап. Смисъл, просто да ти е жалко за те животни, ама както и да е, те иначе вече са мъртви. Няма какво се направи. Оу, мамонто Громик, добре. И ой-ой-ой. Така. На. Друг музей, къде ходихме, въй боже, забрах. А да, военно-историческия музей. Където имаше много танкове, самолети, разбира се. Оръдия, такива работи. Ще го убия ли? Ей, постави ми на... О, убил го. Добре. Така. Ай! Е, не успя да направи вертухата. Така, да отидем при Громика. Здравей. Ай, той има деашка. Е, добре, успяхме да го убим. Сега само вас по релсата да не ма доби. Та така. Друго. Ами, къде ходихме? На молове много не сме ходили, те иначе не са чак толкова интересни. А, Денис дойде. Та, нещо друго. Опа. Hello. А, преобърнах ли го? Не, почти. Така. Jump. Така, добре. Нещо друго. Къде ходихме? Вай боже, аз дори забравих. Ай, мамонто Гром. Сериозно не мога да се сетя. Добре, значи ядохме дюнери. Ма това не е. Ей, що ма бута тос? Да, всъщност. Една поничка се взех. И доядох там едни, други дет бяха доизядени. Ай, точно тръгна. Не. Какво? А, тъй. Оправях си. Громика ме уби. Сериозно, не се сеща много. Ей, сякаш ще е било преди 2 години. Ами, не знам, ко друго. Бяхме с Кочо. Дап. Един нов Кочо. Hello. А. Не, нищо. Мисля, че ходихме на някакъв друг музей, ама не се сещам. Или... Да, ходихме на метрото и на метро. Тоест, метрото като... Не, там подземния влак и метро като магазина. Да. И метро, магазина не ми оправда очакванията. Очаквах, че ще е нещо по-универсално, ще има повече работи, ама... Като цяло беше скучен. Въпреки, че имаше хубави шоколади. Ама не толкова много и разнообразни. Обаче това му беше единствения плюс. Мисля, че това е всичко. Поне което се сещам. Така както и да е. Да видим. Сега те се... О! Добре. Ситуацията в битката е... Ай! Лаг. Ей! Грозен Гром. И тъй срам. Той ме уби, докато аз бях гличнал. Защо? А, ясно.
Добре. Така, оправех тук работите и сериозно, аз просто отивам от другия отбор и да играем, защото иначе така нищо няма да стане. Въпреки, че нашия отбор е единствения добър играч, е Мамонто Грома. Ама карай. Така, вече сме 3 на 3, можем да тръгваме. Айде, Мамонто Гром. Ей, ти какво искаш? От тука мога ли да го... Не. Ай. Давай, Мамонто Громик, защитавай ме. Защитавай ме от тази грозна съдба. Да трябва да идвам във вашия отбор. А те си имат две релси Марк 3. И една жига Марк 2. И още някой, който не знам. Да, ай. Добре, поне трябва... Айде да направим така. Шикеп на един флаг. И ако успея, свършвам летсплея, защото не искам да става много дълъг. Ау! Не, мина! Салаун! Ай! Добре, може и да успея. Така, нашия флаг го няма. Къде? Някой да тръгне на атака. Не трябва аз да тръгвам, защото съм с флага и съм на възпит на всичко отгоре. Той идва. Виждам го. Ай! Вау, сега никой няма да го вземе. О! Мега отбор. Виждате ли какъв готин мега отбор? И сега ще ни кепнат. Кепнаха ни. А къде е релсата, между другото? А, видях я! Бач! Успокой се! Жига, махай се! Айде, изида там отвършва. Добре. Въпреки, че ние сме трима. Така, нашия човек нищо не прави. Джизъс! О, боже, сега ще паркурят ли? Сериозно, това е битка. Ай! Изида, какво искаш от мене? Аре, де, никой нормален човек ли няма да дойде в тази битка? Значи, Фуего като идва в летсплейовете и ако идва срещу мене, инари. Обаче, като идва за мене, се прави на нуб и казва, че е много му лягело и остава на някакви неподходящи за обстоятелствата комбинации. О, браво, Грома уби! Хоре релсата, жигата ще не вземе флага. Обаче, карай, трябва аз да взема техния. Така, ой, не! Две релси. О, добре, един от техните се тръгна. Така. Те са с един по-малко, по-добре. Бързо! Бягай, Форест, бягай! Ноу! Задръстих се! Добре, че той няма балон. Бегай! Не! Така, капслока ми е включен и се чудя защо пиша така. Върнаха флага. Ужас. Така. Надявам се поне, че като разберат, че това е ЛП, да играят малко по-сериозно. Въпреки, че да, човек с вас, Марк 1, какво сериозно ще играй? Мина! Добре. Не, Громик! Какво беше това? Хайде, само един флаг, той е на гирлянд.
Не. Да. Ето я и нашата грозна загуба. Е, все още не, ама. Си е очевидна. И този ма убива, няма смисъл дори да си ползвам дяшката. Ехехе. Още един флаг. И моят човек се тръгна. И оставяме само двама. Дано поне Мамонт Огрома остане на защита. Ей, е, те стени. Така, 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 тихо. О, някой се е пукнал на мината. Не, тък му щях да натисна две. И той ма простреля. Да. 0-12, какво? Сериозно? Изидам. Какво? Тарарарарара. Не, край. Това беше. Взимам нупска, но поне полезна в тази ситуация боя. Ох, ареде, зареждай, зареждай. Така, трябва да ползвам тази боя. Иначе релсите ще ма ваншотят и те кепват още един флаг. Ой, така, тръгвам. Ааа, стига де. Да, просто... Ей, само с такива готини хора да играеш. Ей, сега някой отзад ще ми даде релса. Ау. Какво? Мега паркур. Изидата идва зад мене. Така, а не зад мене. Да изчакам. Какво? Еми, добре. Това беше нечестна игра. Наистина нечестна. Даже, не знам, просто нашия Мамонт Огромик нищо не правеше. Тука там стреляше някой, ама... Да. Та това беше не много хубаво ЛП, ама... Лицплей. Както и да е. Та, good bye.